Наемите в София ще продължат ли да растат или вече сме стигнали тавана? Цените растат. Краткият отговор е да, но по-умерено. След сериозният ръст последните няколко години, пазарът започва да се охлажда. Искам да изразя така едно плахо появило се у мене чувство на надежда, че Причините наемите да продължават да бъдат доста високи са няколко, като например доста хора идват в София, търсейки работа, тъй като градът предлага доста над средната работна заплата за страната ни. Немалко хора не желаят или нямат възможност да си закупят имоти, а и няма чак такова предлагане на добри имоти под наем. Но има и нещо много важно. Наймите не могат да продължават да растат безкрайно. Те са обвързани с доходите на хората. Когато минат едно определено ниво, търсенето започва да намалява драстично. Затова или лек ръст, включително може да има и застой, но не може да очакваме същите резки скокове, каквито виждахме през последните години. Ако сте наемател, изчислете си разходите внимателно. Ако сте инвеститор, гледайте доходността, не само цената. За да намерите качествения имот под наем за вас, свържете се с мен, Калоян Луканов.